Ан, това ли е домът ми? Наистина се случва. Ще видя родителите си. Рано е да ги наричам мамо и тате, нали? Да ги наричам ли господин и госпожа Бунчой? А дали ще здрависват език? Така, вие тримата се скрийте тук за малко. Аз бавно ще ги подготвя за вас. И в подходящия момент ще дам сигнал. Пау! Не се показвайте, докато не го чуете. О, и няма да им казвам за плана да се върна и да спра Андреас. Или че Андреас ни е предал. Или какво е сторила Марси. Или Саша. И нито думичка за синьото ми сияние. Леле, твърде много неща. Синьо сияние. Имаше нещо. Разчитай на нас, Ан. Спокойно, Пропс. Ще те поправим за нула време. Светът на Ан е пълен с нови технологии. Добре, започва се. Идвам, идвам. Здравей, мамо. Какъв е този шум? Всичко наред ли е? Тате! Ан, Ан, ти се върна и си добре. О, Домино! Ела тук, миличкото ми! Къде беше? Добре ли си? Ранена ли си? Яла ли си? Косата ти е кошмар. Това е много, много дълга история. А ние сме Плантър, любящото жабешко семейство, за което ви разказа Ан. Поп-поп, това не беше сигнал. Да, но прозвуча като сигнал. Здравейте, господин и госпожо родители на Ан. Аз се казвам Сприк Плантър, пръв приятел на Ан и ходеща, говореща жаба. Така, докъде бях? Третият храм. Да. Е, щом заредихме последния камък, музикалната кутия отвори портал и ме върна на земята преди да стане нещо друго. Да. Но и Плантър бяха засмукани от портала и ще останат тук, докато не намерим начин да ги върнем. Е, това е! В общи линии! Момент, я пак. Казваш ни, че има свят на говорещи жаби, наречен Амфибиленд? Всъщност се казва Амфибия. Правила си салата с ларви? Вкусна ли е? Идва ми твърде много. Можеше поне да ни подготвиш.